Печи риба в сол със сондата на Рационал. За целта сме подбрали лаврак около килограм и половина. Ще добавим предпочитани от нас билки и лимон в коренната област. След което ще пристъпим и към добавяне на морската сол. Поставяме морска сол в дъното на тавата, разпределяме я равномерно, след което добавяме и нашата риба. Обгръщаме я от всякъде и я посипваме с морска сол. Зариваме я добре и след като сме готови с рибата, ще пристъпим към избор на интелигентна програма в iCombi Pro. Стартираме програмата. Получаваме сигнал от конвектомата и пристъпваме към зареждане. Добавяме рибата в конвектомата и поставяме сондата. Благодарение на интелигентната програма в iCombi Pro имаме разпознаване на количество и определяне на динамиката при печене. Време е да извадим нашата риба. Изваждаме сондата. Виждате колко лесно успяхме да приготвим нашата риба в сол. То в момента ще разбием солта, след което сме готови да отделим и филетата. Ускосяваме с студено пресован зехтин, резанче лимон и сме готови да опитаме. Усъвършенствай твоите умения да приготвиш риба в сол на една от нашите безплатни презентации в София и Варна.